А. А като Ама краката ги дигнала и га перка един карат. Б. Б като Буклук, бе! Буклук! В. В като В гробищата да яба твой! Г. Г като Гръдна жаба да фаниш да но... Д. Д като Да яба твоята майка и маджарина ти да яба. Е. Е като Един Тимко от Сливен, как яба един поп. З. З като За кого ме изпривари този педал мръсен? И. И като И на майка му в гроба! К. К като Коко ще тръгна кура да ти излеме, да яба? М. М като Майка ти да яба да мога да умреш, бе! Н. Н като Направо ми бърка в газа с боксова ръкавица. О. О като О, майко! П. П като Педерас! Р. Р като Радар било това! С. С като Всички болести! Т. Т като Той не е по-педерас с една... Ф. Ф като Фащаш го и трепиш го и режеш му тиквата. Ч. Ч като Черен миндилски меч. Ш. Ще го туря на майка ти в гроба. Щ. Щ като Щастлив вече, не влиза кура. Я. Я като Я вари на майка си в путката.